Между детството и периода на зрелостта в организма ни започват значителни хормонални промени. И докато физическите промени при юношите са видими, по-малко видими са промените, които тези хормони предизвикват в нашия мозък и които са отговорни за превръщането на тинейджърските години в бурен период. През целия ни живот в нашия мозък протича процес на окастране на синаптични връзки. Синаптичните връзки, чрез които общуват нашите неврони, се губят или заздравяват, в зависимост от това колко ги използваме. По-често използваните стават по-здрави, а по-рядко използваните закърняват. Това е онзи процес, който ни прави способни да мислим по-бързо, по-ясно и да правим връзки между нещата. Но най-важното е, че отпадането на синаптичните връзки между невроните се извършва различно в отделните части на мозъка. До периода на юношеството връзките, които предават емоциите, риска и удовлетворението, са вече добре развити, докато другите, чрез които планираме, приоритизираме, мислим логично и управляваме социалното си поведение, са все още в процес на съзряване. Ето защо може да се появи разминаване между нашите емоции и възможности за преценка, точно когато нашите емоционални и социални светове се усложняват, което води до по-голяма социална тревожност, много характерна за юношеството. Изследователите от университета в Оксфорд искат да научат как това може да се отрази на поведението ни, когато навлизаме в тинейджърските години. В проучване, направено наскоро, те изследваха социалните притеснения, които много от нас изпитват като юноши. Когато на подрастващите са показани снимки с неясни социални сцени, за да си представят себе си в тази ситуация, по-тревожните и по-млади юноши са по-склонни да ги приемат по по-негативен начин. Но въпреки че тази силна емоционалност превръща юношеството в трудна възраст, този период е златна възможност за растеж и учене. Мозъкът на подрастващите е особено гъвкав и пъргав. И като такъв, той е отворен за нови възможности, нови технологии и нови преживявания. Така че макар всичко това да изглежда доста странно, всъщност е прекрасно. За да научите повече за развитието на вашия мозък, посетете www.oxfordsparks.org.uk и споделете какво мислите на нашата страница във Facebook и Twitter.